Какво ще пожелаете на феновете си за Коледа? Пожелавам на всички фенове на Music Space TV, както и всички мои фенове, на първо място да са много здрави. На второ място ще си пожелая, както миналата година, да не спирате да слушате българска музика, както го направихте тази година и доказахте, че българската музика с ваша подкрепа става все по-силна и все по-стабилна. Пожелавам си за другата година да не спира всичко това, което се случва до сега, и да гледате Music Space TV. Ще пожелая на хората, които харесват хубавата музика, да имат една много уютна, топла, красива и споделена Коледа с много-много магически моменти. На моите почитатели пожелавам да имат една незабравима, прекрасна Коледа, изпълнена с много топлина, много близки, много приятели да са около тях. Мисля, че това е най-голямото щастие за един човек. Пожелавам им и весели празници. Пожелавам им да бъдат най-вече здрави, много щастливи, да бъдат заедно с семействата си, защото особено хората на нашата възраст това не го осъзнават, но това е нещо много-много важно и те със сигурност ще разберат в доста по-късен етап от живота си. Желавам на феновете да са живи и здрави, да слушат хубава музика, повече българска. Виждам, че слушат повече, все повече българска музика, да продължават в същия дух. На феновете на Music Space пожелавам една прекрасна, пухкава, уютна Коледа с техните близки хора и да бъдат живи и здрави, не само на Коледа да бъдат щастливи, да бъде цялата година една прекрасна. На всички мои фенове и всички зрители на Music Space TV искам да пожелая единствено и само здраве. С него ще дойде всичко останало. За Коледа най-вече им пожелавам да бъдат живи и здрави, да следват мечтите си, да ги осъществяват по най-добрия начин, да бъдат удовлетворени от тях. И нека да имат повече приятни емоции в тези времена и да бъдат подкрепени от своите приятели и семейство. Пожелавам им една страхотна Коледа с много сбъднати пожелания и подаръци и да не прекаляват с алкохола. Много любов да правят. Превеждам извън, това беше битбоксър извънземски. Пожелаваме наистина душевно безсмъртие за всички наши приятели и всички свежи и млади лица да слушат само българска музика, само по Music Space TV. Какво съдържа рецептата за най-хубавата Коледа? Най-хубавата Коледа е тази, която е споделена с приятели или с близки роднини вкъщи или някое приятно място с уют, хубава музика и чаша червено вино. Рецептата за най-хубавата Коледа е да си вкъщи семейството, да си почивате. Да има много любов вкъщи. Рецептата за най-хубавата Коледа е коледни сладки, приготвени от мен с канела и кафява захар. Мога да ви почерпя. Рецепта за най-хубавата Коледа – много топлина, любов и подаръци. Рецепта за най-хубавата Коледа според мен съдържа семейство, приятели, уютен дом и хубава атмосфера. Любов. Ябълки и канела. Мъничко това и повечко другото. Печено прасе, натъпкано с пуйка. В пуйката сме натъпкали пиленце, а в пиленцето има бейби прасенце.